Book 2 5 Strani i ezici Strani i ezici John e od London John e od London London se namira v Великобритания London se namира в Великобритания Той говори английски Той говори английски Мария е от Мадрид. Мария е от Мадрид. Мадрид се намира в Испания. Мадрид се намира в Испания. Тя говори испански. Тя говори испански. Петър и Марта са от Берлин. Петър и Марта са от Берлин. Берлин се намира в Германия. Берлин се намира в Германия. Вие двамата говорите ли немски? Вие двамата говорите ли немски? Лондон е столица. Лондон е столица. Мадрид и Берлин също са столици. Мадрид и Берлин също са столици. Столиците са големи и шумни. Столиците са големи и шумни. Франция се намира в Европа. Франция се намира в Европа. Египет се намира в Африка. Египет се намира в Африка. Япония се намира в Азия. Япония се намира в Азия. Канада се намира в Северна Америка. Канада се намира в Северна Америка. Панама се намира в Централна Америка. Панама се намира в Централна Америка. Бразилия се намира в Южна Америка. Бразилия се намира в Южна Америка. За книгата и текста, моля идете на страницата www.